Здравей! Питала ли си се някога как се чувстваш наистина? Можеш ли да си отговориш честно? Аз съм Наталия и искам да ти задам един въпрос. Не колко добре се справиш всичко днес, а има ли нещо, което като притихнеш усещаш в себе си и което не можеш да обясниш? И ако има, какво е то? Изтощение, умора, тревожност или лекота? Усмивка, бодрост. Чувстваш ли се далеч от себе си или връзката ти с теб самата е топла и любяща? Ако усещаш, че сякаш нещо се е променило или разместило и не е окей, но не знаеш как да го обясниш, искам да ти кажа, да знаеш, че аз също съм била там и много добре познавам това усещане. И това не е страшно. И не означава, че не се справяш, а е началото на нещо ново, което ще те отведе там, където би искала да бъдеш. Понякога не се нуждаем от още усилия, а просто от това някой да ни види истински, да поиска да чуе какво имаме да кажем и да ни изслуша. Предлагам ти моят начин да започнеш този разговор с себе си. Създадох няколко кратки въпроса и ще ти отнеме само 3 минутки да им отговориш и самата ти да чуеш гласа си и да бъдеш чута от мен. Въпросите са в линка под видеото.